И какво става, хора? Аз съм Стоян и губихме къщата, която LEGOFanBG беше играл с нея. GamingFanBG. Да, Ангел. Ето вижте къщата. Купих, понеже преди малко снимах един епизод, просто правих ми си и снимах къщата там, но понеже стана много тъпо и накрая се легавих и ме мразеше да говоря. Не много сега, но викам да си я купа къщата. И хорица, това е... Тази къща ще я продадем. И какво сега ще кажа плана? Тази къща... продадох само басейна, за да си скарам половината пари. В Вестекинта някъде продадох басейна съм. След това тази къща ще я обзаведем, ще я опрънем, ще я продадем. След това ще се преместим тук, така. И накрая да се преместим тук. И след това ще се работим, ще купим тази, ще я продадем. И ще живеем тук. И това може би ще е края на поредицата, ако играта не направи друг апдейт и си запаза сейва. Ами хора, мисля само да продаде някои от нещата. Да, са право ще продаде и ще разчиста в момента. И може да сложим някои работи, ако имам пари. Нали? Ако си изкарам сега от тя бокуци нещо. Че като гледам, положението е страшно. Аз мога да продаде в момента и старата си къща цялата. Всички работи, които имам, до тя стане грозна, разбирате ли? Искам да си имам поне там нещо, докато си оправят, докато правят тази къща. Съм дом. Без басейн ще живея за сега. Басейна не ми трябва в момента. Все пак и възима. А и трябва да се готвя за Коледа. Все пак. Още мога ще дойде Коледа. Елхи, мелхи, това е. Аз докато разчиста направо. И в момента продаваме абсолютно всичко, което видим. Така, сега. Мен сме с 150 и с 136 кинта. 142 кинта сме в момента. И мисля да почиста. Мисля да слоя някакъв пет, за да се личи. Не мисля първо да почиста бокуците на земята. Аз ще отнема малко време. И когато сега тази почистена, няма един буклук. В момента би се да сменя пода, ще би да се къв ще сложа. Ще ефтим. Ето това ми се сложа. Оу, заспа! Заспа! Ле-ле-ле-ле, уникат! Ле-ле, уникат, хора. Мале, плете, това стана уникално. Ле-ле-ле-ле-ле, ут. Какви ще са стените обаче? Мисля. Понеже се чуда кухнята къде да я сложа. Мисля кухнята да я сложа ето тук. А пък дивана някакси тук, не знам. А не, знаете ли какво? Мисля тук да е дивана. Честно, всъщност да ви кажа, дивана, ако трябва да го поставя, мисля дивана да го постава ето така и не, няма стане така върче. Искам да пробвам нещо само. Искам ето такъв диван да поставя. Го сложа тук. Телевизорът е там. Ако го сложа ето тук. Ами ако е такъв. Не мога да го и мисля, тази къща е просто много шидна. Или пък защо да не направим, понеже аз исках тук да си е, тук да си е разположението как си е трябва. Тук да си някъде си е кухнята, някъде си е това. Но понеже реших кухнята да сместа тук. И масата за хранене да сложа тук и тук да телевизора да гледат. И тук да сложа дивана. Защото... Мисля, няма как иначе. Мисля така да го направя, не знам.
Виждате вие как мислите. И в момента да таковаме. Искам да сложа плочки за кухнята в момента. Искам да сложа плочки за кухнята в момента. Да видим какви ще са, защото има и дупки, има и всякакви. Има дупки на стената по-скоро в момента искам да кажа. Ами реших да са ето тези кухнята. Както казах, ще е тук. Маса ще е тук. Което значи, че трябва да... Ай, снимам пари. Ай, сега ще добира. Ето. Продадох, какво продадох от моите къщи? Значи аз продадох, и значи си место от телефона, продадох аз, нали, грила, къде се печат кебапчетата, кифтатата, масите, шезлонгите, това продадох, защото смисъл, като няма басейн, то няма смисъл. И се чуда в момента, да сложа, викам да сложа едни плочки в момента. Ето с тези казахме. Муцка. Ето готово. Нека да сложим едни прозорци за сега. Що го да е? Това е един джам, колко е един джам? То колко е един джам? 200 кинта, леле ут! Леле ут, слагам един. За сега. Мисля, това ще го направим няколко часа, докато правим къщата, но все пак. Така се получава добре. Тя къщата е мръсна и отвънка. Аз мисля, че сме мръсната отвънка. Всичко е по 100 лет тук. Мисля да направя ето такава. О, да, така е доста добре. Мога да кажа, че така си отива. Опа, отпуснах една стена. Еми, да, пък следващия епизод, хора, ще се върнем и ще оправим... Ми мисля, тук да е бил смисъл. В момента снимам от 8 минутки, мисля, че е добре. Колкото свърнем гейминга. В другия епизод, ваше го ще от ме дразни. В другия епизод ще оправим стените тук отвънка, ще изчистим тази кочина отвънка, ще събера пари за да сложа прозорци, врати и гаражна врата. И третата част ще бъде да смена ето, нали, стените, а четвъртата ще бъде да оправим цялата баня. И петата ще оправим тази стая тук като цяло. И след това шеста част ще бъде да оправим това. И седмата част, която ще бъде може да се няколко месеца, и ще оправим двора и накрая ще я продадем. Не знам колко нещо ще отнеме да направим целият план, колкото аз съм искам. Но надявам се да бъде възможен, защото ще ме изкефи как ще стане, нали, и вас мога ви изкефи. И да, хора, надявам се ви харесва този клип, ако е така, може да се абонирате за канала, след като един палец. Да го дадете, ако харесва и да го завършвате преди. Това бях аз, Стоян Петров Гейминг. И.